уважаеми зрители. Връщаме се у нас. Започна и шествието за 24 май в Монтана. Там е Биляна Борисова. Каква е програмата при теб, Билянка, в днешния празничен ден? И виждаме дечица зад гърба ти, които носят нещо като плакати с глаголицата. Да, точно така е глаголицата и кирилицата. Здравейте, честит празник от Монтана. Шествието тук започна по булевард 3 март. Да, 25 училища и детски градини са тук, участват в шествието тази година. Кирил и Методий. Ние сме с най-старото училище в Монтана, 145 години, към директора му Албена Иванова. Какво означава 24 май за най-старото училище и то носещо името на братята, да, Кирил и Методий? Да. За нас днес това е специален празник, двоен празник. Ние честваме патронният празник на училището. 24 май за нас е символ на традиции, на достоинство, на духовност. Защото всички знаем, че там, където народността не пада, там, където знанието живее. И ето, виждате усмивките и щастливите лица на нашите ученици на Първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Един поздрав към всички вас ще поднесе. Да. Как се казваш ти? Магдалена. Какво ще ни кажеш? Братските народи, с букви кой дари? Кирил и Методий, братята добри. Днес венци им вие цялата страна. С гордо славим ние тези имена. Браво, браво. Много хубаво, че си научила едно от най-хубавите стихотворения. Хубав празник от Монтана. Шествието продължава. След това ще има и концерт. Благодаря ти много за тази празнична атмосфера, която ни показа току-що. Биляна Борисова от Монтана, малко по-късно отново ще я видим. След рекламната пауза, уважаеми зрители, преди шествията ще си говорим, шествията говоря в цялата страна, о тези празнични шествия, които ще следим на живо. Преди тях, преди техния официален старт, ще си говорим тук с Мария Статулова и Веселин Плачков за честването на празника и важността да бъдем просветени и да имаме отношение към културата и политика, която е необходима.